Сега, готови ли сте? Сега, приятелю, Галин Чупик. А ти майка ли си ми какво? Какво? Торта. Браво на майките! Сега, внимавайте! Не бързайте! Обърнете се с лице един към друг. Отдалечете се малко, защото нали трябва да се захранвате. Така, пуснете се. Сега, между вас е чиниката с торта. Мачи, той жал да не го отзапва. Първа е Марина. Не пипай. Не пипай чиниката. Хващаш с ръце, вземаш с ръце едно парче и му подаваш в устата. Смело, с ръце. Давай с ръце. Къде си? Точно така. Браво. Върни твой ръце. Ти си. Давай се. Давай. Ти си. Браво, точно така. Майките, мамите, кръвските. Сега е сладката целувка. Целувка, както сте омацани, искам да видя.